Славчо Пеев. Един велик актьор си отиде от този свят, но остава завинаги в сърцата на публиката. Припомняме ви 3 от култовите му роли, с които ще го помним още дълги години. Номер 1. Войната на таралежите. В детската комедия от 1978 година Славчо Пеев заема ролята на бащата на Маляка. Как така ще ги премахват? Реформа! Умно е. Номер 2. С деца на море. Няма българин, който да не е чувал за този велик филм от бащата на детското кино Димитър Петров. А знаехте ли за участието на Славчо Пеев в него? Той е в ролята на художник-фотографът, който иска да заснеме любовницата на Чичо Манчо на плажа. Айн фото! Номер 3. Не си отивай. Филмът продължава сюжета на Момчето си отива и разказва за Ран, който вече е директор на училище в родния си град. Един ден ги посещава Славчо Пеев като инспектор от Министерството за проверка, а те го канят на обяд, за да разберат повече за финалната му оценка